Днес ще сменяме масла и филтри на Peugeot 508. Масов двигател и всички филтри. Махаме кората, развиваме капачката и слизаме отдолу. Сега картера е пластмасов. Имаме ето тази капачка. По принцип пробките се развиват, докато тази, сега не видим дали ще мога да я покажа, тъй като вече го източихме. Тази капачка влиза така и се завърта. Тук имаме един щифт като пружинка. Ето тази, тя влиза тук, за да фиксира пробката, за да ни позволява да се развива. Така, махате я и при развиване внимавайте, защото излиза много рязко. Развивате наляво до край и полека дърпате надолу. И всичко трябва да шурти, малко грозно шурва, но грозно изтича, но е така, изведнъж излиза. Та не е на винта, просто на завърти на около 90 градуса. Така, оставяме тук настрани. Сега горивния, масления филтър. Ето къде е, след малко ще вземем една шапка, ще развием него да изтече каквото има. Изчакваме хубаво да се окапи. Трябва да имате нов пръстен за пробката. Навиваме новия филтър и зареждаме маслото. След малко ще видим останалите филтри, кой къде се намира. Наляхме маслото. Сега в началото пропуснах да кажа, че това е двойка дизел, 163 коня, мисля, че се водеше точно. Така, наляхме маслото. По каталог дават 6,1 литра. Наляхме 6. Запалихме да прекара маслото през масления филтър, като си мислехме, че трябва да налим още 100 грама, обаче маслото излезе над максимума. Издърпахме през щеката половин литър, т.е. оставяме на 5,5 и излезе на максимума. Така че съветвам, сложете 5,5, запалете да прекара през масления филтър, изчакайте я, замерете. Ако има нужда, тогава наливайте, за да не се наложи да дърпате обратно. Така, горивния филтър, тази мамарина трябва да се свали. 1, 2, 3 болта и се открива горната част. Ще видим какво трябва да се маха оттам. Сега, относно горивния филтър, когато го открием, имаме една букса, която се вади лесно. Дигаме този чоп тук и се вади така. Маркучите са малко по-гаднички, но това, което трябва да направим е да вдигнем това чопче тук нагоре и да натиснем цялата пластмаса надолу. Общо взето, ето как изглежда. Тази като се натисне надолу, освобождава долния край, а тази хваща горния. Затова трябва да я надигнем, да освободи горния и придържайки я нагоре, да натиснем надолу. Така излиза този, така излиза и този. Едното е вътрешно, другото е външно, но и двата излизат на един и същ принцип. Махаме ги. Така, ще ми трябва и другата ръка, за да ги махнем. И развиваме. В тази част се развиваме. Има пръстен, сменяме филтъра и сме готови. Въздушен филтър за двигателя е лесен. Развиваме 1, 2, 3, 4, 5, 6 болта. Вдигаме нагоре и се открива. Ето го. Между другото е доста чист. Ще сложим новия, той ще го запазим на собственика, все пак да прецени дали иска да си го прави нещо. Ще изчистим отгоре тая мизерия, която се насъбрала, слагаме новия и затваряме. Сега филтър за копето. Махаме тази пластмаса, дръпваме отпред, тя излиза лесно. На щипки е. Откопчаваме цялата, за да можем да... Сега тази седалка ще трябва да дърпаме още назади. Така, даже можем само да я отместим. Принципно ще я извадим изцяло, за да не направим нещо. Така, изцяло на щипки, лесно излиза. Излезне. Така. Ставаме настрани да не я надерем. И ето тук се намира филтъра. Сега откопчаваме тази страна. И се наръка малко трудно, но тази тръба ще извадим да не пречи. После ще я вкараме. Така, ето капачката. И тук имаме едно палче, което използваме за дърпане връзотика му. Сега ще... Това нещо малко пречи, ще видим дали можем да го извадим без... Не, ще трябва да извадим и тази кора, според мене, и да махнем и тази тръба и сега ще видим. Така, тази част има само 3 щипки, маха се лесно. Сега дърпваме този филтър с тази част, това го дърпваме настрани. И интересното е, че има още един филтър нагоре. Сега, нали ще го видите. Ето го, който трябва да слезе най-вероятно надолу. Излез бе.
малко е трудно, но да трябва да излезе надолу. Те са един над друг. За да можем... ето го. Така, два филтъра са. Един над друг. Ето посоката. Как са? Тук има и стрелка. Запомняте ги как са. Сега ще видим да усмучим малко тази мизерия, която има тук. За да не се натъква на новите филтри. Слагаме единия, вдигаме нагоре, слагаме и този, капачката, завъртаме тръбата и всичко обратно. Сега как да проверим оставащия пробег на това Peugeot. Натискаме този бутон, ако някъде сме другаде в менюто, излиза това. Натискаме проверка и на дисплея излиза километража. За да занулим сервизния интервал, сега махаме контакта, задържаме този бутон. Докато го задържаме този, за да включи на контакт. Сега правим го малко. Задържаме бутона, включваме на контакт и на дисплея се вижда как вървят цифрите надолу. Изчакваме. Така, и пускаме бутона за проверка. Ще натиснем пак проверка и сервизният интервал вече е занулен.